слушающим Святаго Евангелия, мир всем. От Матея, Святаго Евангелия, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Вонеме в онова време 90-те ученици отидоха в Галилея на планината, ето им бе заповедан Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха, и като се приближи Исус, заговори им, рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй. Идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учи да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всичките дни до свършетъка на света. Амин. Слава Тебе, Господи!